И отгоре, знаеш колко време се пързаля. Не може да се, просто наистина невъзможно. Той не може да се спре как... Отгоре на предишното. То некой най-добре... Имате ли представа колко време се пързаля този човек зад мене? Добре, че имаше такава дистанция. Тук в момента е лед, то не може да се стъпи, разбирате ли? Това е лед чист. Най-лошото е, че това няма да е единствената катастрофа, като гледам. По-добре извади детето. По-добре извади детето от колата, защото сега следващия ще удари тебе. Не можеш да я местиш, не дай да местиш, ще стане по-лошо, казвам ти. Госпожице, дръпнете се. Дръпнете се да някой човек да не поставя. Сега колите майната им, не бима майката. Не, няма да стане. Няма смисъл. Това просто е нещо страшно. Конещо не съм виждал аз.